Господин Великов, минимална загуба, сякаш можеше и друг да бъде развоя на мача, особено с оглед създадените от вас положения през първото полувреме. И да, имаме невероятни 200% положения. Нашия футболист изтърва от 2 метра от на празна врата. Ако бяхме поели в резултата, матчът отиваше съвсем друго русло, но извиняваме само, че при тия положения не можем да вкараме гол и няма как да искам да измъкнем нищо от този матч, като имаме да вкараме гол. Първото положение, второто по време на отбора на Поморие, вкараха ни гол от корнер. Само ние сме виновни за това, че си тръгаме с минимална загуба от тук. А какво давате тези наистина два фрапиращи пропуска през първата част в рамките на 5-6 минути? На какво дам? Това е, не знам, подценяване на ситуацията или не мога да си отговоря, но имаме двама наказани, трима контузини имаме, така че мисля, че отбора на Галена, ако така играем, няма да има проблеми за останалите в групата. По време на мача така няколко пъти бурно изразихте протест срещу отсъждане на съдиите. Как видяхте като цяло съдийството? Не, съдийството беше на ниво. Явно съм по-темпераментен и за някои ситуации наистина така някой път неправомерно избухвам, но мисля, че съдийството в този мач беше наистина отлично.